Ние живеем в епоха, в която светът може би изпитва най-силна необходимост от мир, приятелство и солидарност. Напрежението и конфликтите, които бяха определящи за 20 век, продължават и през този нов век и невинни хора от цял свят продължават да страдат от тях. Въпреки незабавната нужда от солидарност и сътрудничество, определени кръгове подтикват към конфликт и то по-специално към конфликт между двете най-големи и основни цивилизации в света. Този въпрос трябва да бъде разгледан внимателно, тъй като войната на цивилизациите, които те предвиждат, би могла да има катастрофални последици за човечеството. Един от най-добрите начини да предотвратим едно такова бедствие е да засилим диалога и сътрудничеството между тези цивилизации. Това не е трудна задача, защото не съществуват фундаментални различия между исляма и западния свят, а напротив, между исламската цивилизация и юдео-християнската култура, която формира основата на западната цивилизация, има много общи черти. Имайки предвид настоящата ситуация и единството на световните проблеми, споделените ценности ще направят сътрудничеството неизбежно, за да могат да бъдат решени тези проблеми. Днес идеологическите борби продължават да разединяват света. Да, обаче мюсюлманите не са на единия полюс, а евреите и християните на обратния. В действителност, единият полюс представлява хората, които вярват в съществуването на единството на Бог, а от другия полюс представлява неверниците, които вярват в антирелигиозни идеологии, като материализма и дарвинизма. Съществува само един начин за сразяване на съюза на различните нерелигиозни групи на идеологическо ниво. Премахване на негативните и разрушителни въздействия на антирелигиозния материализъм и създаване на общество, в което да преобладават добрите нрави, щастие, спокойствие, сигурност и просперитет. Това ще бъде постигнато, формирайки съюз между всички съзнателни хора, т.е. между искрените християни и набожните евреи и мюсюлмани, които ще съберат и обединяват в името на тази обща клауза. В миналото между членовете на тези три религии може да е имало различни конфликти или спорове. Това е исторически факт, но те не са се държали на вярванията на християните, евреите и мюсюлманите, а на погрешните решения и начин на мислене на определени държави, нации и индивиди, които в повечето случаи преследват своите собствени икономически и политически изгоди. Една от общите цели на тези три Божии религии е да осигурят щастие, сигурност, мир и спокойствие на всички хора, които да се противопоставят на конфликтите от всякакъв род.